Здравейте! Давна не сме се включвали, защото имахме ужасно много неща да правим покрай университета, но имаме два свободни дни, които сега ще оползотворим, като отидем до морето. Отиваме на източното крайбрежие на Южна Корея до град Гангнъм, който в момента е един от непопулярните градове за посещение, за лятна почивка. Мен сега ми свърши доброволчеството в Анам, което се намира до Корьоде, и отивам на спирката на автобуса, където заедно с Калин отиваме към ЖП гарата, към Чонгнямни стейшън, където ще хванем KTX до Гангнъм и ще стигнем там за около час и половина. Така че, ако искате да видите Корейското море, може да продължите да гледате това, надявам се, кратко влогче. Кажи ти днес за какво говори на корейските ученици? Днес им говорихме за дискриминацията в Корея. Срещу всеки раси и така нататък. Давахме им ситуации на летището с текшиадушитата и така нататък. Беше доста добре. Повечето от тях мисля, че го разбраха. Мисля, че знаят какво трябва да направят като граждани на тази държава. Да, беше интересно. Имаше участие, което мен ме изненада. Ще пием ли бира и ще едем цаца на море? Че няма цаца, ще правим. Аз ще не лова. Ще трябва да видим какви морски дарове има там. Но поне няма цаца, не имам бъде. Добре, те може да имат подобно на цаца. Трябва истинско автентично преживяване. Да. Добре, като отидем тази вечер, да вечеряме нещо там, ще видим дали има бира и цаца или утре. Цаца чисея. Цаца чисея. Разбира се, преди да се качим на влака, трябваше да преминем през 1500 препятствия. Ходихме да си вземем нещо да ядем набързо и разбира се, картата не ми беше прочетена от машината и ми изтеглиха 10 лева повече от нея. Ти искаш да говорим с менеджера? Да, за да ми върнат все пак 10 лева. На две машини картата всъщност не ми беше прочетена. И след това менеджера каза, че ще ми върне парите. Дори можа да туалетна. И всъщност видях, че наистина ми е направено плащане с картата през тази машина, но те ми бяха върнали вече парите. И бързахме всъщност да отидем на пара, да се качим на влака. И той си тръгна буквално на време. Да бъде до карата, защото изобщо не ни се тича напред-назад из града. 어디에 가요? плажа 가요. 아니요, 한국어로 말해보세요. 어? 한국어로 말해보세요. 해변에 가. 어디요? 해변. 해변? 해변이 어디였어? 여기요. 여기는 어디예요? 여기는 한강이요.
водата. Добре, светофарите не работят, така че аз ще трябва да пресечем нелегално. С Калинката се настанихме в хотела и сега сме в един автобус номер 300, който ще отиде до едно много интересно място. И само да кажа, че Калин предложи да отидем там. Не се оправдавам. Долна пенка. Виж сега, мисля, че ти си скрит. Скрита ли мога? Добре, сега... Ще ми какво ще направи 50 снимки на една скрит. Разбира се, ама ще ги направя с теб. Мисля, че на всички ще им бъде също много интересно това място. To be continued. Ние сме още в автобуса по пътя за мястото и въпреки, че седим е доста голямо пътушка, аз никога не съм харесвала да се возя в автобусите в Корея, винаги съм предпочитала метрото, обаче Кангнам няма метро. Наистина е доста неприятно цялото това клатене. Не знам на Калин как не му е станало лошо. Така, пристигнахме на мястото и е доста влажно, даже почна леко да се заоблачава и в далечината някъде там вали. Не знам дали се вижда. И наистина малко трудно се диша, много неприятно. И защото отгоре има тези цикади. Сега ще ни мерят температурата на влизане в парка. Мисля, че всички чадъри и столове са разположени по начин, по който да има социално дистанциране. Защото вижте, изобщо не са сложени на гъсто и са отдалечени. А може и сега да няма много хора като цяло. Идваме към мястото, което Калин предложи. Преди 3-4 години BTS са снимали обложката на албума си, нещо подобно на това място. И в момента той е филминг сайт на Kakao Map и сега дойдохме да го посетим Кангнам. Ходихме, снимахме се на спирката на BTS, там има хора, не знам дали се вижда. Ето там се намира, има много хора, които искат да се снимат. Малко не е правилно място, защото има коли, които минават и те трябва да изчакат хората, които се снимат, или хората, които се снимат, трябва да изчакат минаващите коли. Сигурно има доста хора, които посещават това място само заради тази спирка, както ние, но аз го правя с чиста изследователска цел. Да, и сега всъщност отиваме да намерим място, където да си измием краката, след като слезем на пясъка, защото сме с маратонки. Сега дойдохме да обядваме. Калин си поръча бибимбап. Аз си поръчах кимчи чиге. И това са само панчаните, които са толкова колкото храната. Сега продължава нашия втори ден от пътешествието в Кангнам. Сега отиваме към плажа и ще трябва да вървим около половин час. Вчера не можахме да си вземем, например, такси, защото приложението не ни засичаше дори локацията. Така че може да ни измами някой аджаши. Този хотел прилича на кораб. Нали? Да. Там е забранено да се плува. Пристигнахме вече на плажа. Много добре. Хладничко, да. хубаво така. Приятно.
Трябва преди да влезнем да се обадим на един телефон, който да ни запише телефонния номер. И ако случайно е имало някой, който е болен от коронавирус, да ни се обади да ни каже. Сложиха ни ето това. Не знам дали се вижда. Ето това. Когато стане жълто, трябва да се обадите на телефона, защото явно ви се е покачила телесната температура. Трябва да платиш около 10 лева, за да използваш чадъра. Да, аз мисля, че единствените хора, които са с чадър, са тези, които са се обградили изцяло, за да не ги пече слънцето и да не почернеят. Калин е единствения гол на плажа, нали, не е чисто гол, горната част от тялото му е гола. Не съм по атрибут. Да, всички са облечени, за да не ги напече слънцето. И той така ги впечатлява със своята физика. Много ясно. Как е цицки, той няма да иска да ги гледа. Да. И така приятно е, но е много влажно. И като влезеш 3 метра навътре в морето и се почва... Аре, идвай, влизай, обратно, аре. Да, явно е доста дълбоко и всъщност ние в момента, където сме седнали на плажа, той е доста избит от вълните. Нашия плаж приключи. Как беше водата? Много добре беше водата, само дето много бързо ставаше дълбоко. Няма нищо като температура, беше доста добре. Да, имаше някакво много силно вълнение и аз влязох само до колената, но въпреки това беше доста силно и те замъква. Да. И много силно те замъква във водата. Какво казваш? Другия път пак? Другия път като дойдем, да, пак. Другия път пак ще дойдем в Кангнан. Да. А къде ще отидем? Сочи. Може да отидем на Западно море. Аз там не знам кои са крайбрежните градове. Извинявам се, не знам кои са плажните курортни градове. Плажните курорти. И са морските курорти, се казва. Там има един град Теам, който е доста популярен, така че също може да отидем там. Ами заведи ме, Петя. Ами ще да заведа, добре. Добре. Разкажи си впечатленията за Кангнан. Впечатленията ми за Кангнан, ами това, което аз видях така в скромните 2 дена, грубо казано. Скучно. Не беше кой знае какво, не видяхме кой знае какво, беше много жега, като не е нормално, защото е лятото. Иначе плажовете, приятно, подредено, чисто, всеки си седи по чадъра, няма много мизерия. Но да, малко досадно беше, че не мога да влизаш навътре на морето, но пък като цяло, първите 3 метра сме вече намерили до тук, което беше много странно. Но иначе съм доволен, ако бяхме още повече време тук и да фане някакъв тен, съм ще да бъда още по-доволен. Вашите впечатления какви са, госпожица Тодорова? Според мен не, че не си видял кой знае какво, ние просто ходихме само до плажа. Така че ти няма какво друго да видиш, ако си само на плажа. Въпросът е, че много време отнема да се стигне до плажа. Ами да, ако нямаш собствен транспорт и трябва да разчиташ на градски или на някое преминаващо такси. Ние вчера звъняхме на един телефон, който беше даден на спирката за автобуса, за да попитаме всъщност кога ще дойде той, защото нито през двете приложения, които се използват в Корея за навигация, нямаше информация всъщност кога ще дойде този автобус. И когато се обадихме, диспетчерката каза, че всъщност заради короната няма толкова много автобуси на често, което според мен не е вярно. Но да, ако нямаш личен транспорт, по-трудно ще бъде и може би повече пари ще се дават за градски транспорт или за такси. Но пак удобно е да знаеш, че има някакъв градски транспорт до плажа. Да. И водата беше чиста и плажа беше чист, но това е защото не е като в България да обикалят хора с кочани, царевица, сладолед, гевреци и така нататък. И всъщност има място, където да си схвърлиш боклука и хората си носят и храна от вкъщи, си ядат и след това си я изхвърлят обратно, не си оставят боклуците на плажа. Не се пуши на плажа, забранено е, има глоба и до нас имаше едно семейство корейци и чичкото искаше да пуши и беше малко
афектиран от това, че е забранено да се пуши на плажи. Трябваше да излезе всъщност отвън оградата на плажа и да пуши. По-различно е, защото ние сме свикнали да живеем в по-големи градове като Tego и Сеул и всъщност тук като има само 200 хиляди души е доста по-различно, няма толкова хора. Само. Да, само 200 хиляди души и като няма толкова хора и изглежда някакси празно. Стабилно 7 от 10. А ти му даваш 7 от 10. Аз му дам 8 от 10. Добре. Заради градския транспорт.